Здравейте, аз съм Йо. Аз съм Вики. И днес ще снимаме на Minecraft Pocket Edition. Миналият епизод беше 35 минути, но изведнъж нещо ми стана с телефона и се изтри, но този път ще бъде същия епизод. Да, почти. И да знаете, съжаляваме и се кълнем, че не сме го правили на креатив. Да, не срам. Ето и Вики влезе. Вики, направи... Аз го довърших, бе, добре. Ох, чакай, че на мен нещо ми логи. Ето. Чакай сега. Ела вънка. Опа. Ох, ма. Чакай да Виж. Виж тук. Виж. Трата ли? Не бе, тук. Обърни се. До теб. За теб. Дърветата? Дърветата. Да. Нещо се опитва да посада една голяма гъба, ама. Добре. Добре, ела с мен да копаем в минута. Не тази. Само да си взема нещата. На мен тук съм тук. Чакай. Някъде имах много едно. Неща. Чакай малко. Чам. Чай. Чайкам. Чайка. Чакай да си взема факлите и... Чакам. Много грозна подробба направих. Еми аз това трябва да правя. Така, умесям гъби, уит. Абе, много неща имам. Охо, трябва да пека. Коли няма място. Аз трябва да пека. Това често има ли място? В общия земи. Къде е? Той е големия, къде го направихме миналия път, да. ето го тук. Как да сложа една факла тук да се вижда по-добре. Така. Достава този стринг, яйца, така. И чакай малко, стой сега така, защото имам нещо да пека. О, соли. Ма не дай взимай нищо, после като се Да, върнем. бе, чакам те. Чули? Взема само меч, въгъща. Торчове и това, кирка. Аз съм си взела 2 кирки, меч, лопата. Ох, какво правя? Да, така, меч, лопата, такива неща. Печка съм си взела, дърво, въглища, такива неща. Храна трябва да си взема. Ти взела ли си? Не, да ми, чакай. Аз взимам 4 парчета. Аз взима и още 4. И затваряй. Секунда, де. Охо, чакай да взема яйчецето. Така, опа. Няма да убиваме нищо. Що? Защото се пестим за ферма. Нали помниш, че щяхме да правим ферма. Къде си? Зад къщата съм. Какво? Ела. What? Идваш ето тук. Тръгваме ето тук. Тя само да тук. Скелет. Добре, няма да влизам. Топа. Вики, на 2 сърца съм. А ти няма да влизаш. Умрям. Не, айде. Убили го. Да. Добре. Сега чакай да се сетя къде беше. Не, насам. Обръщай. Майче беше насам, няма да тук ли беше? Не, идва насам. Да, някъде тук беше. Помня, че беше в някакъв тунел такъв. И някъде е тук. Май насам. Не. Насам. Не. Ама ga изгубила съм я. Вики, изгубих я. Човек беше много яка. Сега аз те изгубих. Безикаш ли си? Ето тебе, виждам ти най-кима. Аз те видях. Ето я. Давай надолу. Слизаш? Да. Оли, аз имам само 2 пържоли. Ако ми трябва храна, ще ми дадеш ли малко? Имам 4. Аз имам 2. Виждаш? Да. Уау. Така? Започваме бренчване. Добре. Да, така, виж сега. Ти започваш тук. Аз започвам тук. Чакай да сложа още сега толкова, че пак. Те, че Готов? едното, защото да виждам.
И точно, може ли да сложа каквото ви сложа? Добре, започваш ли? Ти виждаш ли? Не, много добре. И аз така. Защото сме навън. Ти си починала! Аз това колкото мога по-често точа вечерта, не мога да. Да, бе, хора, съжалявам за това, че не можем да виждаме, както и вие напротив, защото сме вън на двора. За физически живот, да. Да. Айрон. Браво. Аз ще изпусна малко да виждам. Така. Продължавам. Ти не мислиш, че аз виждам. В кой сече го слагаме това? В твой, мой или в Forever? Айде в Forever, да. Ако изпусна нещо, не съм виновна. Ако изпусна тямати, не съм. Аз по-късно ще мина, нали като кача епизода, ще мина да проверя дали нещо се спуснало. Ако нещо да взимам. Защото и аз може да изпусна нещо, айрон, въглен, такива неща. Диаманти не е много да изпускам. Да, диаманти редстоун трудно се изпускат. Ето, примерно сега редстоун, го намерих. Ами да, когортина се светка веднага. Не ти светка веднага. Светка. По принцип, само когато го докоснеш. Да, докосва, съм да кажа. Много ми е да го взимам редстоун, ми е за левел. Ама пък айде ще го взимам. Чакай сега. Сега няма изкачване. Има. Къде си, Вики? Много не. И ти с каква кирка купаш? Кабела. Оли. Наистина си много назад. Омага, намерихме едно хубаво нещо. Какво? Да. Давай. Да. Добре, сложи ми кетата. Ела тук. Връщай се. Ето ме тук найкима. Връщай се. Давай. Ела тук. Кай. Чакай сега, стой така, не дай взимай нещо. Само можеш да видиш какво има. Вътре. Да, ма не дай взимай нищо. Нещо са... Ама не, те си правя нещо. Да. Заправи си ги, трябва да си ги Нямам правиш. дърво. Аз имам. Дай. Ще дам 19. Аз имам стаки 19. 19 я го хвърлих, го е малко по-там. Ма какво ще си правиш? Кирка. Абе, Надя айрон за айрон кирка, бе! Дай. Кирка ще си правила. Много искаш. Вършам ти услугата с едно нещо. С какво? Хвърли го? С две по-малко! Извинявай. Кой ме удари? Аз. Удари ли ме? Айде удари си ме. Оли, аз се забелязах. 10 минути. Чакай малко, бе, човек, има лава! При тебе има лава, при мен не. Чао. Може и да има. Така че внимавай. Аз ще изкопая блокчета там, където ми потече лавата. Ти къде си? Ти е тук ли си? Чакай, спри се. Да, е тук си. Значи... Кога стигна навън? Ето. О, май гад! Йой, плаша ви! Ела така. Предупреждавай другия път! Ама! Ма какво супер? Ето я! При теб ли няма? Няма. Запуших я.
Запушило сега. Трябва да експлорнем. Еми, Давай малко по-нагоре. прайс. Добре. Какво са? Така. Сега. Ето така. А пак още тече. Мама. Пази се, бе, Вики. Добре, че трябва да още нагоре, така да разбира. Да. Ма трябва да експлорнем, защото има пещера там. Сигурно. Сигурна съм. Да. И закачваме нагоре колкото може, после когато се падаме, не знам. Не съм. Къде си? Ме тук. Така ли нагоре? Горе скачвам, да. Е така, мисля, че повече не е нужно. Сега малко да тук. Направи дъбчета на мен. Ще използваш моята. Играем. Здрасти. Ето, намерих я. Ивана, затвори вратата, че не мога. Добре. Ох, заболя. Пим лава. Добре. Мога. Май назад не ме върви, че намерих нещо. Бе, тихо, бе. Лавата. Сега започвам да разкопавам. Кирката ми свършва. Ами аз нямам друго. Трябва да намерим желязо. Или да скачим горе. Не. Давай, разкопавай. Това не е желязо сега направя. Трябва ми само едно желязо. Глемах. Сега имам дърво, имам и камък. Аз си дам пръчки две. Бе, аз имам... Омага, нещо стана. Защо си направи две? Омага, лагна ми. Ето. Две камени. Нали, качвам се отгоре, за да мина, иначе не мога. Не, бе, чуй. Ще паднеш в лавата. Не ме плаши. Ако паднеш, ще отрепа. Що? Няма оценни неща. Там ми е лавата, гледай, върна да беше права. Какво? Там ми е до лавата, виж. Омага. Вики, имаш ли желязо? Става горещо. Намерих я. Намерих пещерата. И сега трябва да падна страни тук. Давай. Малък батъл да правя. Ето. Фак. Добре, махни камъка от тук. Или аз съм сложила. Видяха ли? Така сега. Не, ще бъдете тук, че ми пречи да минавам. Чакай. Ще правиш ли нещо? Споко, стой сега така. Глава. Вики! Намерих изхода. Знам, че си го намерила, се изчез. Вики, какво правиш? Откъде си, бе? Намерих я. Кое? Лава. Ще ръка ли лавата? Не трябва няма ръкирка. Аз имам. Бягай, аз имам, бе. Не, не там. Бягай, аз имам. Така ли, аз вече ушпих. Много си гада, я стига. Отгоре има. Махай. Чакай. Май да не ме изгуще, стара горещо. То вече е станало горещо. Това доста горещо. Горещо става, горещо. Мерси залевало. И аз взех малко. Ами аз взех малко. Не се трябва така. Чакай сега, стой така, стой там. Пускам тук път, че трябва да дава. Аз право! Аз сега тук правя път. Да минем. What? Не си, че правиш? Стой сега така. Извинявам се. Няма защо. О, бре! Опа. Ма не дай ходи пред мен. Паднеш! Няма! Гледай, ти си попадна върху лавата в мета. Знам, виж. Повече не мога да мръдна. Ама ме е изтрахил. Спокой! Няма да падна, не съм толкова загубена. Къде се пестрата? Бъждам се. Така, клипа е 15 минути. Дали пещерата е бифор от лава?
Не. Внимателно минавай. Готово. О, добре. Аз имам. Вики, на мен ми трябва да направя кофа и да налея вода. И да седем такова за портал. А? Да седем това за портал. Това се прави с диамантена кирка. Това се взима с диамантена кирка. Не се взима диаманта, направила съм и сайрен кирка и става. Не става, не ти го пуска. По скръчена посока. Не знам. Но с айрон кирка не Ще става. пробвам един път, едно блок. Ела тук сега да вземи редстоуна, че... Гледай тук бъкнал с редстоуна. Намерих гъби. Аз имам редстоуна. Взимам го. Трябва да се върна много да, ама... Взимам. Полезен. Чакай сега да осветим. Ще видим Кой да... е още? 11 ти. На трета. Омага. На кой? О, редстоун, взимам го. Взимай го бе, целия го взимай, аз нямам айрон кирка. Чакай се. Ако първи на мен айрон, ако имаш. Чакай, още не е готов. Трябва целия да го бера. Добре, ако имаш, не първи на мен. Чули? Да. Свършва ли ти? Ами на половината, но все пак ще ви трябва да се връщам после погледах пътите. Омага, намерих още едно тунелче с лава. Къде си? Ето ме тук, виж ме къде ми е най-кима, бе. Не го вижда. Да. И къде си отишла там? Да. Отивам, аз съм тук при лава, спокойно огледах, тук няма паец. Трябва е редстоун. Чакай, не дай го взимай още. Стъпък. Защото ще падне в лавата. Аз ще направя. Аз ще го направя и тя ще го направя. Внимавай сега да не вземе да падне в лавата. Дай малко XP. Бе, йо, ти са коли води. Чакай сега. Чакай, ще видиш. Щях да започна да сториявам това пътя с айрон. Ако видите нещо, което се купае с такава кирка, давай. Може да се нарича лавето, да е. От лава всичко. Пещерата от лава може да я кръстим. Да. Става. Защо пък да? Е, тук малко. Трябва да пуснем навсякъде лавата, чули? Не бе, не дей бе, спокойно, сега ще я оправим. Чакай малко да си изкарам крафтинг тейбъл. И печката. Ама аз забравих крафтинг тейбъл там. Сега ще направя. Къде си? Добре, аз бе тук в крайчето ще ти... Еми, ела тук да е. Да не ти преча. Абе, Вики, ела тук. Не ми пречиш. О, редстоун. Ага. Той тук, трябва да го... Не, няма да го кръщаваме пещерата на лавата, ми пещерата на редстоун. И лавата. И лавата, да. Чакай малко сега тук да светнем. Аз имам, ако да нямаш ти. Фак, свършили са ми. Аз имам, чули? Да, ще го правя. Ама да направих 3 крафтинг тейбъла. Ама да... Какво правиш, бе? Аз ли? Ти сми! Какво правя? Гледай, все по много крафтинг тейбъли правя. Слагам го е тук в лавата. Да изгори? Гледай. Да, виждам. Така, сега. Имам печка, чакай да изкарам и печката. Сега слагам айрон на разпече. И седим тук и не мърдаме. Тук ще го направим база. Става ли? Да. Оле, тъп гравел. Гравел ли мен? Да. Дай ми едно айрон. Вземи си да е. Ти Да, не, сега ще го взема първо, защото ще да си направя кирка и си взема и другите. Айде готово. Аз само да си направя. Омага, ти си го взела. Аз мислех, че аз го откраднах. Какво правиш, бе? Ама да направя кофе, ако желаш. Точно за това. Взимай. Аре, имаме на айрон много.
Ама дръжала. Да, я. Колкото от тебе, лео, бе. Мерси. Сега си взема 3 айра, да ми пука. Омага, крафтинга не, още не е изгорял. Ами аз мога да го цъкна. Омага. Ай, какво си правил тук? Някакви си правил тук. Готово. Чакай си. Да... Добре, да си правя айра. Кирка. Зомби. Отко е. Отко е. И пак кофа. Шит. Аз съм 12 левел. Йо, къде си, бе? Отивам да търся вода. Чакай, о, паяк. Би го да е. Няма да ти дам кофата. Абе, нали ми даде? Не си имам още да. За какво направи още Убия ли? една? Ма не съм направила. Чакай, че намерих още айрон. Бъгнал се. Пак. Да. Супер. По-лесно ще го бия. Говори малко по-високо да е. Добре! Не чакай толкова. О, без ти експито. И пъпата връз. Ти кое ниво си вече? Петката. 12-ката съм аз. Човек, трябва ми вода. Аз отивам на пътешествие в лавата. Аз също. Вики, ти иди при печката. Няма. Вики, ако паднеш в лавата, Какво? как ще те бия после? Няма ермет. Кой? Как това е? Хубаво. Нема си. Още по-добре. Ох, чакам. Но теб ти... За кой излезе? Не съм. Излезе. Ето ме. Лепна. Нищо се прецаквате в главата. Не е моя. Мигъл, кой? Не знам, но не е моя. Еми... Самолет. Ай, самолет! Хеликоптер! Пръскат! Малко. Къде си? Ага. Помислих си да не те е спалнало в лавата. Да, за шега. Да, на мен ми се случва Аз един съм път. честен човек. Честен си ти. Нима да има. 20 и почти 25 минути. Добре. Много мраза звука на лавата. Това е много гаден звук. Оли, стъпна ми крака. Мали. Вики, няма да взимаш все още нищо. Има лапис лазули, но няма още да го взимаш. Чули? Да, видях. А лапис лазулито ще си го пазим за енчентване. Добре, сега събирам нива, за да си ги взема. Аз да си ги взема. Ти дали лапите са взели? Не знам. Да, бе, да. Добре. Его е тук. Ние търсим сега вода. Да. Айрон, вземи го там, чуле. Къде? За теб ето. Къде? Айрон! Ето го. Ама кой го прави това, бе? Ти лапите са взелите, дали? Ти взимаш лапис лазулито, аз айрона. То, къде е лапито? Лапито. Къде е? Лапето, къде е лапето? Кази, че ще... Омага, но... Няма значение. Чакай малко. Още не дей... Омага, бе. Ето ги лапито. Чакай малко да направя тук едно, защото ако падне... Аз съм по лапи. Чакай, бе, човек! Господи, аз съм специалист. Абе, специалист. Да малко да падна. Така, да вземем айрона. Аз много на специалисти не вярвам, да знаеш. Готово е. Взех таковата. Лапите. Лапето? Още айрон. Знам! Там горе. Стабима, бе, човек, бе. Още айрон. Надолу. Омага. Чакай, аз ще си го изкопам, бе. Аз съм по айрона. Ма това... Да, ще отвърля фармата. Не, бе, човек. Айрона не трябва. Къде си? За теб. Да ти го дам ли айрона? Не, взимай си го от теб. После са няма да бързам за века. Омага. Лавата е само 2 купчета високо. 6. Висок през грева. Паднах! Важно, представиш ли? Целият айрон. Колко?
Около 20-на. Изи пак тук. Аз... Ма как паднах? Защото не се прави с гравел да ти кажа често. Чакай малко сега. Опа, това твой чест. Чакай да вземам твой чест. Тук има айрон, ще го взема. Имах и 2 пържоли у мен. Вземи още са. Взема. Имах 2 стака кол. Ви, какво се прави? Йо. Оле, за малко да пада! Ако паднеш, не знам какво ще направя. Може за малко да падне. Имах и 2 стака дърво. Ай, за стаковете дърво ще се берем лесно. Ще вземеш ли? Добре, да вече бях падал. Така, идвам. Имах много неща у мене. Ай, стига, бе, за какво се на мен се пада? Йо, виж къде е айрама. Е, там ще да се вземеш после. Да, знам. Сега не мога да намеря входа. Аз ще чакам, ще ходя да посрещам горе. Оф, мързи, бе. Това беше моето посрещане, не твоето. Какво? Ще направя така и ще чакам, чули? Не дай! Що? Защото ще изкара от сървъра. Опа. Няма нищо. Но то пак ще пусна там, така че... Крейзи Фрога коментира горе-долу. Ще да го видя. Ти докато дойдеш, излезах да знаеш, чули? Хубаво. Ти ела. Това ще ме бити. Опа. Кой ме коментира, бе? Кой ме коментира? Влизам в пещерите. Тук в дупката. Де в дупката ми и в това... В мината. Някакъв ме е коментирал, че е горе-долу добре. И даже вече имам абонати. Колко? Аз ти кажа. Единия е от Ген. 5 абонати вече. О, аз съм спряла. Не, чак. Влизам. Да, 5 абонати. Аз- Аз намери ли? Влизам сега. В моят тунел съм вече. Добре. Съм тук. Виждам ти Найкима. Огледай се хубаво. Виждам ти Найкима, Вики. Невъзможно да се кажа. Аз за сега не ще виждам. Аз ти го виждам. Къде е долу, горе? От коя страна го виждаш? Горе-долу? Май отлява, но аз идвам. Ето Да, ме видях тук вече, при видях. лавата съм. Да, вече да видях. Идвам сега. Ето те. Маме, ние там... Пускам се на shift. Гледай колко съм бавна. Какво ще падна? Викай, виж сега, не дай нищо не да правиш. Натискаш ето тук 2 пъти. Натисни ето тук 2 пъти това в средата. Сега се пробвай да паднеш. Спокойно. Страх ме. Спокойно. Повече не можеш да ходиш. Ама ти се върху лавата си. Аз забравих да си взема блокове, сега ти трябва да строиш. Добре, даже ако ще ти дам победа. Дай малко блокове, че ми трябват. Вики? Ето тук ти направя път до айра, да? Чакай, дръж. Да, дай насам. Ела и ти по-насам. Ей, двете сме клекнали. Какви сме се ударили. И ти да взимаш още от другия айра. Там нагоре. Бе. Айран, да бе, и аз вече имам айран кирк, така че... Опа, аз ще да почна да строя с айрана. Там доста трябва да внимавам. Да не го изключа случайно. Не можеш да го изключиш, защото са ти малки бутончетата. Чакай, спри сега. Спри се. О, фали, стори си ме страхател. Ай, стига да Вики! Сега са е. През цялото време аз строях. По-лесно. Искаш ли да излезем от сървъра? Не. Омага, остават ни само 6 или 7 минути. Добре, ако напълно хора спря клипа, това знаете, че е краят, така че... И следващия клип може да бъде още по-дълъг. Да, ние то ще го качим, после пак ще го стрим, пак ще ме там, сеща се. Не, няма да правим, няма да го трием този клип. Не като го качиш. Да, като го кача в Така, YouTube да. ще го изтрием. Ама гледай, нямам торчове. Искаш ли? Да, идвай. Ела тук горе. Къде Леко! Спокойно. Дръж. Ти се. Ела тук. Среди към мен. Не ли ги? Идай бе торча. Не само толкова имам, какво ви се таковаш?
Поглеждай. Ето е злато! Взимай. Как ще да го изпусна? Вече ти каза да се оглеждаш. Аз се оглеждам, защото взимам редстоун. Аз ти говоря за злато такова. Само едно Ти не злато. се оглеждаш. Айран, кой ще го вземе? Баба ми. Ма аз съм по хубавите неща. Мазе. Злато, диаманти. Ай, Вики! Моля ти се ся. Къде си, ма? При лавата съм. Ето да... Ще пада нарочно, искаш ли? Стига бе, Вики! Тогава се образяй с мен. Вики, ти се образяваш ли с мен? Не. Еми? Ще следвам, чули? Искаме с цял ден да останеш от нас. Да снимаме, да цъкаме. 31 минути. Остат 5 минути. Вики, играй! Аз само да кажа, абонирайте за канала ми Вики Дикова. Ще го има долу в описанието. Да, който в описанието го има. Както винаги да е. И в това го качваш, нали? Да. Колко се да батерия имаш? Аз откъде я знам? Не виждай. 25. То. И без това остат 5 минути, така че... Как да? Аз взема кола, че нямам. И намерих нов тунел. Идваш ли? Да, чакай. Аре малко по-бързо. Тук няма нищо. Дай, аз ще взема кола, защото нямам. Добре, и ако обичаш да ходим да си взима... Бе, имаш ли дърво от тези? Нямам. Да направим такова. И печка. Искаш да аз ще направя печка? Печката от какво правиш? С камък. Защо да сте? Защото не го правиш в крафтинг. Чакай, аз ям. Направи крафтинг. Готово. Печка, заповядай, слагам ти я тук. Слагай я така, да. Ох, заболя ме гърба. Готово служих ти я. Омага, ние тръгнахме на пътешествие за вода, пък... Ей, за малко ще е злото. Добре, златото ми е долу, ще ти го дава, го спечеш. Чули? Къде си? Добре, аз ще съм тук, чули? Стой при печката ти да не вземеш кърпанища сега. Ти ли си служила нещо долу, спече? Знам, сложно нещо. Нямам въглища, ти ги обра всичките. Как ще да нямаш, бе? Трябва да имаш. Не можеш да нямаш. Омага... Няма омага. Ти искаш Опа, това бях. Добре. Още да е такова. Такова е. Да. Аз нямам. Аз всичките ги направих такова. Мамо, къде отиваш? Вечерта ще ми дадеш ли нещо? Нищо. Казвай сега. Крекери. Крекери и друго. Не. Ето. Чакай. Утре ще идваш с нас или няма? Не ще идвам, да. Ще идвам. Какво ще го... Няма да ти има утре. Може би да. Целия ден. Да. Целия. Да. Защото съм на състезание с Байра. Верно ли? Да, Байра ще на изложба. Къде е това? Омага, аз съм 3 левел. Кой град? Банско. Специално да пожелавам първо място. Еми, И да. какво трябва да прави там? Стойки и такива неща, ще ги гледат зъбите. А друго? Трябва ми блокове. Не забавя, добре. Отиваме за ред таковата. Сега на мен, Вики, сега на мен ми трябва левел. Какво стана? Аз съм на 6 ниво. Няма нищо. Аз съм на 3-то, така че сега на мен ми трябва левел. Не трябва, поне Айрон. Вземи го ти, аз трябва да събера блокове. Ако да малко да пада. Добре, взела съм. За какво си чупила тук блок? Не съм, нещо чупила аз. Казвам ти. Не чупи го, да, за че намерих такова. Редстоун. Да. Или че... Намерих още един вход.
Пак ли? Давай, тя бъде голямата пещера. И голяма, и яка. Чакай сега, идвай насам първо. Чакам те. Или ако искаш да се разделим, ти да идеш по-натам, аз да дойда насам. Да видим какво ще стане, искаш ли? Пък ако не намеря нищо, идвам при теб, ако ти не намериш нищо, аз дойда. Искаш ли? Отиди натам така. Там къде би го пропали? Чакай. И забравяй шифта. Клекнала съм вече. Так. Не забравяй да си кликнал, защото това е най-важното, кога строиш. Омага хора, скоро свършва епизода. Ние може да поиграем малко. Офлайн. Не е сигурно. Вода. Базикаш се! Не. Еми, това беше от нас, хора. Защото свършва минути. Не. Имам още една минута. Добре, само казваме, че да има вода, сигурно ще направи да се прави портал, сигурно ще вземе. Кофе имах у мен. И аз. Взимай водата. Само да ще Пази се. Само казвам, че ще вземем водата. Омага, имам още време. Добре, и ще си направим портал, ако можем. И така, че това беше от нас, ако свърши. Чакай, да. Да. Зомби ли време? Да, ще запуши от там лавата. Ей, какъв е глупак. Сега, чакай. Има ли кофе чай да видя? Ела ми кофе. Чакай. Стой така. Не мърдай оттам. Добре, давай сега. Раз, два, три. Ау. Така. Ела е тука. Ти, виж. Паяк. Убий го. Бъгнат. Виж, е тука. Виж, Вики. Е това блокче го взимаш. Блокчето. Не ще е. Дай на мен. Аз взех. Така. Давай ела насам. Трябва да изгорим лапата, за да ви даде такова. Дай мен, ако нямаш. Да ви трябва да спи. И ти го оставя всичкото. Имаш ли точно? Имам. Колко? 51. Нали светия тапка? Не се идвам да я чакай малко попаднах. Някъде. Пази се да. Няма тук нищо. Да се върнем за да такова лавата. Чакай да проверим насам какво има. Също лава има. Иди там де. Я там отивам. Аз идвам. То е малко басейнче. Се ма скаш. И бягай. Слагам по средата, чули? Какво слагаш, бе? Водата. Оли, да! Дещела е, а трябваше да чака. Вики, дай! Не, чакай. Дай кофата, бе, момиче! Така. И светлите нищо да виждат. Да не мислиш, че аз виждам. Хора, аз знам, че и вие нищо да виждате. Ето. Вики, вземи си водата. Ето, няма нищо. Намерих Хикс. Хикс ли? Да. Но по средата му служих един тор. Верно не го пуска. И объркал се. Така, сега... Ето тук. Трайо. Да ще е така. Леко! Вода ще пада. Къде си? Да, Правилно се разчупа обсидиана. Не го пуска. Да, провах аз също. Така трябва да намерим диаманти. Хора, ако спре клипа, ще го направим на 2 части. Първата ще бъде този клип, другата ще бъде пък другия клип, защото... Омага, това стана 40 минути, бе, човек. 40, гледай! 39 минути и 15 секунди. Ето тук спирай всичко. Къде си? Не знам къде си. Черите светна. Направих всичко. Ела е тук. Почвай. Ето тук. Майко, аз съм уникал. Чили! Илана. Викторио. Човек, какво запушваш, бе, направо? Взимай си водата. Ай, фак. Къде искаш? Ето тук. Това басейнче. Да, това е басейнче. Ето тук. Ето този блок започни, бе. Къде го чупа? Ето тук. Чакай, виждам къде. Ето този. Служи го ето тук на този.
Ало, да, ще слушаш. И така става. Добре, тук няма друг тунел. Ето тук. Вики, буташ ме в лавата, ма! Ще да падна в лавата от тъпата ти вода. Чакай. Давай сега. Къде? Е, това са босейте ли? Да. Какво направи? Тази. Просто тя. Какво друго? Взимай. Право, я ли ви... От тук. Къде е торча? Може малко. Давай, взимай. Право, да ли ми казва и свет кой? Става и яко. Тук си взимаме, като правим си диамата на кирка идваме тук. Намерих изхода. Добре, правим си диамата на кирка. Ето къде ни е изхода. Сега ще го обознача с два торча. Да се щете торча. Ма буташ ми торчовете, бе, човек. Айде, тук изгаси лавата. Само да кажа, намерим ли диаманти, правим си дашка. Давай, подтал ще направим. Ще се направим всичко enchanting table, за сега е най-важен. Другаде лава няма. Добре, айде да се връщаме Аз в имам къщи. позволи само, че 20. Айде, добре, айде да се връщаме в къщи. Насам. Лава. Оправи. Там цикни. Извиняй. Там. Блок. Така. И светка. Знам. Ти си знаеш раз. Ти си знаеш, да. Добре, объркваме ли? Не. Да. Не. Готово. Къде се? Готово. Тук по стълбичката мини. Айде, сега бе. Какво статът? Не ли ви хладно тук, да е Ивана? Ми къде да ми идем? На слънце. На слънце няма нищо да виждаме. Сега трудно виждаме, а на слънце пък кой ще позлеше. Къде ме забута паднах някъде? Къде си? What? Пред тунелите. Идваш ли? Айде, давай нагоре. Гледай колко бързо се изкачваме. Нали? Да. Аз това ги правя по 3 такива. Много скучно така. Мали, толкова ли баща един час? Един час спираме, съгласна? Още? Аре, час и половина, ако успеем, ако стане. Час и половина. Откъде е сигурно? Правда. Има хора, които го гледат, хора, които не го гледат. Ела насам. Загуби се. Двай. Човек, защо слизаш надолу? Къде си? Идвам, защото човек не може да се оправи с те пари, тръгвай насам. Тук ли не запомни пътя? Не. Идвай тук. Гледа сложно е, Ей, да, супер. Ето на къщата. Сега оставяме всичко. Омага, ние забрахме да вземем айрон от печката. Ау. Кале. Не беше много без това. Да. 4. Някой друг път ще го вземем. Сега, да си остава на нужда ръка. Значи 6 айрон. Ми давай направо слагай да спече. Омага, ти няма сега. Така, става. Нати го е тук, ама той е готов. И да пъзи. Да, така да кефта. Това. Хайрана. Омага, за какво има толкова много блокове? Ама за какво не ги правим на блокове? Си остава ли лапито? Стай си го, бе. Чакай малко. Ще направя си едно нещо. Да се получи. Хора, как се остава така това? Редстоуно. Тук не става на тази виж. Сигурно не става. Но тук прасенца, овце е супер. Май, ще имаме да правим ферма. Айде сега да направим фермата. Айде, аз имам уит. Така се става това... Представя ли колкото да е, колкото ще трябва сигурно? Да. Ще направим безкрайен източник за вода. Ого. Ето я. Вики, да
да се прибираш. Добре, сега си добре. Уй, не каза, който ще ида. Сега се прибира в 10 секунда. А може само и аз да дойда. Между другото ви видяхме. Добре, добре хора. Не мухвай. Добре хора, това беше клипът. Дано да ви харесва. Аз ще снимам следващия епизод тук. Хора, до вечера ще си играем. Ще снимам следващия. Да, ти го качи. Да. Дано да ви харесва, абонирайте се за Forever и така. И такова, чак. И аз ще продължа да играя, да направя фермата. Окей, чао. Чао. Така, ето ме, върнах се аз. Вики я няма, защото си отиде. Така. 4. Така. Ей. Манчо. Сега ще видим какво ще направим. 18. 2 панталона. Не стана, че ти трябваше да направя 2 нагръбника, ама айде. 2 панталона. И ние го оставяме тук. Други ще го взимам, ще слагам. Така. Ту. Бронирана. Мисля да ходя пак в минута. Не съм сигурна. 2. Охо, сега ще направим още нещо. Като страхотни жени сме, ние двете с 2 лъка. Я да го пробвам сега. Само да взема средите. О, да! Супер яко. Да, аз ще иска дърва сега. Защото ми трябва. Ще взема малко неща да я освобода честа. Примерно сега да влезеш. Такива простотики, гъби, такива неща. Ще ги освобода. Да има място. Такива неща, които не е трябва особено много, ги взимам и ги махам. Просто за случай, защото все пак трябва и тя да има свободно. Някъде къде да си слага нейните неща. Мен ми трябва много дърва, така че сега в момента така. Тя врати и ги взимам. Мисля да направя фермата. Колко фенс гейтове. Така. Нещо друго за изчистване да има тя. 3 саплите. Като може би скоро ще посъда. Аз да си направя една брадва. Ако намеря... Знам, че взимам от общия тайран, но просто няма как. Трябва да направя брадва и пак направих купички. Какво са ми тия купички? Трябва ще ги направя по това мече. Вкарай. Мога да направя съм блок от кол. Ага. Това голямото дърво ще ми даде доста дърво.